Депутат от ГЕРБ и бивш вътрешен министър Валентин Радев е при нас в студиото. Добре дошли, господин Радев, като депутат вече. Добър вечер. Разчитам да си говорим много честно и откровенно. Гледахте ли днес пресконференцията на Младен Маринов, вашия наследник? Не можах, разказаха ми колеги. Добре, добре. За пътно-транспортните пришествия имате предвид, да. Пътно-транспортни ли имам предвид, да. Той отчете доста голяма смъртност на пътя, най-вече на деца за тази година. Вие обаче друга статистика изнасяхте. Всъщност, къде е истината? И то много е лошо да говорим с цифри и да сравняваме, ама кога са били повече, кога са били по-малко. По-скоро кажете, какво реално може да се случи, за да спрат убийствата по пъти? Тай там беше едно от първите, когато преди там години и половина станах министър. Първата, с която се взех. И той не казва различно това, което казвам. Аз ако погледнете тенденциите, той казва да. Две години, последните две години жертвите по пътища или спасеница повече. И аз числата ги знам. По едно време бехме стигнали, мисля, че беше март-април тази година, 50 по-малко убити по пътищата. Сега, последно вече, когато излизах от министерството, бяха, за жалост, 20-тина останали. Но все едно по-малко. Тенденцията от две години е надолу. Намалява. Т.е. спасяваме повече хора. Дано се запази тази тенденция и всички искаме да стане от 602, това е числото загинали на пътищата, 682 за 2017 година, трябва да станат наполовина. Около 400 или 300. Това е средното за Европа. Такава ни е целта. И ще припомня добрия пример. Когато беше министърът Цветанов, първото наше правителство, той успява от 1061 да ги свали малко, приблизително 600, почти наполовината. Много полицаи, 3000 полицаи имаха правомощи, им беха дадени. Сега ние сме направили други, има нови автомобили, снимат полицаи какво прави, снимат другия. Да няма рушвети, да няма нищо, всичко се снима. Оставихме по-малко хора, но се занимават както прави белия свят. Тоест те 3000 станаха около 1000, които проверяват. Сега аз леко с моя заповед увеличих бройката и дадахме малко повече правомощия на други полицаи. Защото хората като вас, като мене, гражданите науката, те виждат го полицай, не знаят той от кой е охранител или какъв е катеджия, да. И казват, гледа катастрофата или там паркинг, където и не се намесва. Не се намесва, защото няма правомощия. Дадахме малко повече, но това води веднага до някакви практики, ние внимаваме с това. Той баланс опитваме да направим в момента. И ако дигнем повече полицаи да се занимават с тази дейност, може би ще стигнем надолу. Има и други начини. И правилни начини са другите начини, европейските начини. Аз го казах, новите кии с камерите, боди камера на полицая, вътре го снимат, когато пише, всичко да става пред очите на гражданството. Това е начина, макар и по-бавно да намаляваме тези жертви. Пътната полиция, това, което вие всъщност успяхте да направите за година и половина, със сигурност се видя разликата. Тя беше отчетлива. Аз не обичам да правя комплименти, но се видя. Повярвайте ми, наистина се забеляза начина, по който пътните полицаи се държаха на улицата. За съжаление, обаче, лоша шега. Това, с което се справихте, точно това ви изяде мястото. Оказа се, че именно заради подобен нелеп инцидент се наложи да подадете оставка. Вие съжалявате ли, че подадахте оставка, господин Радев? А какво да съжалявам? Човек в моето положение, когато е правил нещо, без значение дали е министър. Значи аз имах идея с моя екип, правиме нещо. И те спират по средата на пътя или не там, където искаш. Аз съм си представил, че поне до нова година нямаше да има нов втори вод, така и по правилата в парламент. И можехме да довършим някакви процеси. Това, ако трябва да кажа, съжалявам, това съжалявам. Иначе не, аз благодарение на премиера, че имах тази възможност да отида в тази система, познавам отбраната, сега вътрешната сигурност, уникален опит. След това големия късмет. Аз отначало мислех, че е тежко за нас, обаче се оказа голям шанс това всъщност за България и всеки един, и в моята позиция включително, председателството. 6 месеца. Мича, аз познавам всичките вътрешни министри на Европа. И някои от тях ги сменят, както и мен, разбира се, но голяма част от тях с някой съм приятел. Той опит, който го споделихме, обменихме. Това опит, който обаче в каква посока ще насочите сега, имайки преди, че вие все пак имате интерес повече във военната сфера и ние очаквахме, най-логично беше вие да станете министър на отбраната, не вътрешен министър. Още в самото начало това, между другото, не можеше да се намери логично обяснение на това, което стана. Така се случва, но нали, този опит е много важно, поне така си мисля, в България, ние да погледнем на целия сектор сигурност. Аз там се опитвам и като депутат преди това да гледам, но нямах този опит сега, нямах тази информация. Всяка, че не ми е по-лесно, трябва да изравним някои неща, трябва някои баланси да бъдат намерени и това ще е в полза въобще за всички системи, свързани с сигурността. И като влезахте вътре във вътрешното министерство, започнахте ли да си обяснявате защо е толкова трудно да се справя с него, защо е толкова трудно да се угоди на всички? А вие успяхте ли? Надали всичко успях да видя, но видях основните проблеми. Видях, че това е най-големият работодател всъщност държавата. 50 000 души. По документи 45 назначени, ние постоянно назначавахме повече и повече. Не е назначавано 10 години, толкова много хора не са назначавани. Това е във връзка с програмата на правителството, на ГЕРБ програмата и предизборната. И като я видях тази система, и тя, аз затова и поисках там да направим едни промени, които да станат бавно с синдикатите. Тя няма как сама да се реформира. Тя си кара по инерция малко.
тя се занимава с толкова много неща, които не са само нейна отговорност. Успях, което се гордея и съм го казал и на колегите, да разграничим отговорности, да кажем, примерно за пътно транспорт и пришествие, че има и други министерства, които са отговорни, да поемат тежеста за водачите, за транспортните средства и Министерство на транспорта. И веднага се появиха от неправителствения сектор и решиха да предложат на премиера, че трябва да има една обща агенция, която да обедини хора от всички тези министерства и ведомства, която да отговаря за пътно-транспортните произшествия. Вие съгласен ли сте с това? Не, не съм съгласен с... Понеже направихме промени. Ние направихме промени в една такава държавна обществена комисия, където направихме нещо подобно на това. Не е агенция, но променихме вътре много неща. Трима министри влизат вътре и така нататък. Не сме видяли плодовете още на тези промени и някой предлага външна агенция. Може да се окаже, че е по-добро. Аз не казвам не. Но трябва да видим, да оставим това да израсне, говоря образованието, което направихме тази държавна обществена комисия с промените в нея. И ако тогава не стане да се премина към друго, има и плюсове и минуси. Не съм така краен. Не, но защо да не оставим нещо, което е познато и работи, да го усъвършенстваме? Може да кажем, че премиера не е активен, така изостави малко тази идея. Така че да видим, ще се случи ли тази неправителствена или така извадена от някаква шапка агенция поредна. Но тъй като сме на пътно-транспортните произшествия, инцидента с бащата на президента се наби на очи. Наистина ли сте ходили в деня, в който стана ясен инцидент, рано сутринта при зори в Харман ли, за да проверявате за какво точно става въпрос? Отидахте ли до там? Да, аз лично бях там с... 5 сутринта. Не, 5 сутринта. Разбира се, че не. Рано, в ранни зори сте отишли там. Истината е ранни зори. В 7 часа, когато отиват на работа, отидохме, поканихме ги тези хора, аз само съм присъствал. Това е почивен ден, в събота. Да, защото ние тогава научаваме. Предишния ден научаваме. Добре, но вие как разбрахте? В петъка научаваме. На мене премиера ми каза. Ти чули какво е станало в Харман ли? Казвам, И това е верно, и това е прав. Как така не е стигнало до нас? Намерихме защо не е стигнало, защото това е отчетено като малко транспортно происшествие, там с малки наранявания, т.е. няма тежко нараняване. И по тази система то отива нагоре, спира до началника на областна дирекция на МВР. Как стига до премиера, не стига до вас? Е стигнало по някакъв начин, защото има политически оттенък. Това не го е преценил директор на областна дирекция на МВР в Хасково. Той е трябвало да продължи нагоре, да ни каже да. Наистина няма тежки наранявания, би трябвало да си остане, защото такива се случат постоянно, такива транспортни произшествия малки и те остават на това ниво информирано, не отиват на доклад при дежурни, не стигат до министър, до премиер, но тук е забъркан родител на нашия президент. Нали, нещо може да... Това да... И както се оказа, разбира се, и ни оставаме неподготвени, не знаещи, достатъчно е да знаем. А ако трябва да кажа с едно изречение, тези хора, които бяха там и там има общински съветник, който е бивш кмет, просто вместо да му изпишат вежди, му избълха очи на президента. Не, трябва още да се намесват. Инцидентът е... На всеки се случва това и на неговия връща може да се случи. Ли се, или не, нали в крайна сметка, това... така или иначе уволнение полицей, защото вие ми казвате, че началника на областна дирекция на полицията в Хасково е отговора на той. Припомнете ми, вие сменихте ли го него? Не? Не сме го сменили. Казвам, че до там е спряла информация и такъв е ръда. Да. Но... Даже до районното управление. Ние отидохме и видяхме, че полицай е подменил. Също се е наказал невиновния, не е наказал, поне двамата да беше наказал. Това казват експерти, аз не мога да го твърда, ни те бяха там. Аз само присъствах и исках обективност. Това, което го нямаше предишния ден и което гледахме на камерите, ние поискахме камерите, изчакахме там, те ги доставиха, ходиха до Харман. Да, в крайна сметка се оказа, че тази триколка не трябва изобщо да се движи на пътното платно, така че вероятно акта, който е написал полицая, сигурно аз това казах, поне двамата, да, но все едно дали е трябвало или не, дори пешеходец да бъде там, нямаш право да го блъскаш. Или да става такъв инцидент. И трябва да потърсят адекватни експерти. Казва, да, виновен е водач на автомобил. Трябваше ли да се уволнява обаче полицая заради това според вас? Трябваше ли да уволните този човек? Да, има ред други грешки, които не са направени. Аз мога да ви кажа някои от тях, примерно, които ги пише в протокола на комисията. Отново казвам, комисията свърши работа, аз само присъствах и от мен се очакваше, и аз така бях помолил. Пълна обективност. Да проверят, там си има много ясни правила. Кой какво прави, на кого се обажда, когато има такова предходно происшествие. Заради това ли допуснахте всъщност, защото ми казахте, че премиера лично ви е питал, а пък вие не сте знаели, не сте имали отговор. Той да се е ядосал за това, че вие не сте осведомени. Не, той може да се ядоса, има право да се ядоса за много неща, които вижда и не му харесват. Не, предполагам, че не, нали. Вие знаете за какво подавахме оставки и мисля, че го казахме пред всички. След като се случи такова нещастие, се 17 сега вече не имам още една жертва. Станах си преля чашата и решихме, че ни в неделя го бехме казали. Той в петък не извика. Реши да употреби така изказаното мърлева работа. Някои го разчетоха, че по отношение на главния секретар тогава на МВР, Младен Маринов, който сега е вътрешен министър, други пък могат да кажат, че по ваш адрес го е употребил. Да чувствате ли се засегнат и мърлева ли е била работата ви по отношение на един
обичаен, така да се каже, инцидент на пътя. Със сигурност работата не е, как да се изразя, аз няма да използвам тази дума, защото тя вече нали, си има автор. Не е свършена добре работа на место от хората и затова е наказан и той полицай. Чакай, сега не прехвърлите към полицай. И той не е наказан, той е направил уволнен. Нали? Можете да го не докажете само... първо, пък да не го уволнявате. Това е доказано. От нашата дисциплинарна проверка, която е направена от началника му, това се прави, е доказано, че той е сбъркал и е подменил. Защото е направил груби нарушения. Нито е видял камери, има там, не е ги гледал. Не е попитал нито един свидетел, вие ги видяхте колко свидетели. И още ред такива неща, които са описани точно. След като не го е направила камерите, като се върна в районното управление, там има камери, може да ги види. Добре, и да си уточни какво сбъркал е схемата и така нататък. Така, че... Е, попитахте ми, ви казвам, това са причините конкретни за него. Ама се оказа, че уволнявате хора по политически причини. Е, така, защото там имало намесен бащата на някой политик и тъй като ти не си ни осведомил и затова си отиваш. Но всъщност не само заради това. Без да има намесен политик и се случи такова нещо, по същия начин реагираме. Защо тук и каква намеса на политик? Добре, не е мърлява работата. Не, тя не е свършена добре и хората, които са отговорни за това, са наказани. Не само този. Този уволнен има наказани нагоре. Защото не са свършили добре работа. Не може ние да научаваме по този начин и не може те така да обърнат всъщност инцидент и да обясняват, че да, ама е виновен е човека с триколката, както казвате. Не е така. Има груби грешки по това, което той не е изпълнил. А за мое удивление, нека го кажа това, оказа се, слушайки ги там и внимавайки точно какво правят, че имат точни правила. Даже да искаш, не можеш да сбъркаш. Ако си коректен и изпълняваш точно какво е трябвало да направиш, проверката много ясно показа къде е сбъркал този, той си казва старшия инспектор, който се е занимавал със случая. Така че правилата са много ясни. Тези, които бяха от министерството, от КАТ хората, от тази дирекция, провериха и казаха. Съдът ще реши дали ще го върна на работа и ще му изплати. Ето винаги, това вере, това ми направи впечатление. Когато да уволним, те отиват и са от министерството си. И ги връщат винаги. Не винаги. Добре, почти винаги. Айде, митниците винаги ги връщат, ама тия в МВР може и да по-рядко, между другото. Но това пък, вижте, ще бъде още по-интересно. Тогава кой ще отговаря, ако се окаже, че ще го върнат и че не е спазена процедурата и уволнен просто е така, без да е само... Опитахме се да спазим една, моята задача една от тях беше тази, освен да видя всичко да бъде обективно и да бъдат спазени всички процедури. Айде, да се внимава. Да видим какво ще реши съда, защото негова е последната дума. Бях взял и директора на Националната полиция, главна дирекция на Националната полиция. Заедно внимавахме да се спазват всички правила. Имахте подобен проблем и на летището. Не знам там дали мърлява беше работата или какво беше. Колко души успяхте да отстраните заради пропуснатите без проверка полети, разбира се? По памет от 14, петима уволнихме. Петима. Мисля, че още един след това сам напусна един от шефовете. Груби нарушения там. Не може така да остават тези места, където са с въртичкат и да напуснат. Сега обяснение е много. Аз включително и четах обяснение. Сам се минава се през две комисии, включително последната кадри, която коригира, ако има някакви неясноти. Аз го върнах наново, защото виждах дисбаланси. Наказват един, който според това, което ми каза едната комисия, е по-виновен от другия. Върна го, изясниха се, направиха съответните корекции, наказаха ги. Не се прави така. Това е единичен случай. Обратното, имали сме точно обратен случай. Спрели сме човек, който не се оказа терорист, но нещо такова. Похвалиха ни в Европа преди това. Последният случай сега, за който стана дума, там пък нямаме вина, МВР. Но случва се това. Случват си такива неща. Понасям отговорност, поправяме се. Аз обаче това, което чух е, че всъщност броя на хората, които работят на място, е изключително нисък. Колко са последно на летището, които работят общо? Защо? Кой решава, че е малък брой или голям брой? Не, значи не използвам международни практики. Доколкото разбрах, напусналите системата за последните месеци, специално които работят на летището, са много голям брой. Речем, 2 или 3 пъти по-малко са останали в момента на работа, отколкото трябва да има. Нямам и казва, че информация. Това е една от основните причини те да не... Не. Причината е съвсем друга. Не са си изпълнили задълженията по правилата, каквото е трябвало да правят. Включително имало и командировани, не били инструктирани, да не влизам подробности. Проверили сме го това, отново казвам, с две комисии. Първата, която си е на главна дирекция гранична полиция, след това на кадри, проверено е. И отсечено, според мен несправедливо, казано е да, тези петима си отиват, другите с наказани. Добре, споменахте за тероризъм обаче и за това, че има все пак спрян от нас човек, за когато сте получили поздравления. Дайте малко повече детайли. Поздравленията не ни интересуват. За тероризма много внимавам, когато говоря. Аз, преди да почваме, ви казах няколко думи за тероризма. България е едно от най-спокойните места за живеене. Ние свикваме с някакви неща, забравяме, че включително работа на полицията, на тези 50 000 или 45 000 служители, включително и на други органи, не само на тях, и на ДАНС, и на служби, включително, разбира се, и на журналистите. Сигурно в нас, у нас не се случат такива неща. Поред причини.
Забравяме обективната. Причините трябва да почнем да търсим какви са. Да, макар но в други държави подобни нашите се случва. Тук не се случва. В Европа, едно от на Балканите, айде да наобщавам, едно от най-стабилните места и така спокойно място за живеене, защото сигурността е едно от най-важните неща, които всеки гражданин търси. Сигурност. Това беше между първия ни приоритет на председателство. Сигурност за европейските граждани. Говорите за тероризъм, а сигурност за обикновените хора, знаете какво е. Ето обикновените за всички тероризма не избира кой е обикновен, кой е необикновен. Така е, да, но тези, които пък живеят в малките населени места, битовата престъпност. Няма как върху вас да не падне обвинението за това, че трябваше да има полицай във всяко населено място. Вярно, не беше ваше обещание, но не се случи. Полицай във всяко населено място няма. Битовата престъпност намалява или се увеличава. Така. Още една мантра. Битовата престъпност намалява. Главният прокурор каза да, с 4% е нагоре, ние казахме с 7% е надолу, съберете ги, изведете, според мен е малко минус. Примерно, наобщо казвам. Отново, хващайки се за статистиката, за числата, аз винаги се опитвах, като учен, занимавам се с тези работи толкова години, и казвах на всички, не гледайте конкретните числа, всеки може да сбърка в числото, не защото той не го знае, то се е променило просто вчера, за днес или преди седмица. Гледайте тенденциите. Битовата престъпност намалява. Ние назначихме, последното число беше 1342, си спомням. Но винаги над 1000 ново назначени жандармерици, полицаи. И тук веднага синдикатите казват, а колко напуснаха, докато назначавате тези 1000 нови? Точно така. Значи, ние сме назначили над 2000. Малко над 2000, напуснали са около 700 и винаги остават, бях останали 1300, но аз ги помолих и това да го има на сайта, не знам дали са го качили. Слагайте числото. Искам да знам, че винаги има 1000 души, след като са назначени много, някои са напуснали, винаги достанат 1000 повече. Това е обещанието в програмата на ГЕРБ. Там пише чрез преразпределение. Там не пише всяко населено място. Така започва, защото политически е добре звучи, надолу обяснено. Преразпределение на кадровия състав, полиция, жандармерия, гранична полиция, да отидат там, където има нужди. И ние го направихме с 633 мобилни екипа из цялата държава. И когато се срещах с кметове, това ги питах. Кажете ми, виждате ли ги тези хора? Аз съм на върха, не мога да знам всичко. Долу ми докладват, ама нали всеки украсява така. Всеки началник се опитва да бъде добър. Искам да знам от вас. Нито един кмет, те ме гледат по телевизията, нито един не ми е казал обратното. Всички ми казаха, да, виждаме, да, ама ако може още повече полиция, ако може помогнете с камерите. Това са били забележките на кметовете. Това е лакмус. Минал съм повече от 6-7, може би повече станах областни дирекции, където се срещам освен с личния състав, с моя екип и водех с мене главния секретар Маринов и се срещаме с кметовете. И от тях получавах обратната информация. Така че аз това съм доволен и това сме го изпълнили. Полицай във всяко населено място с обяснението долу преразпределение, всеки да има нужда да го види. Защото, нека кажа числото, ако някого е забравил, 5256 са населените места в България. 4999 са салата. Е, откъде ги вземете полицай? Всички, ще дигнете ли ръка, ще питам депутатите да направим полицията 70 000. Няма естествено. Затова ние сме го направили по този начин. Ами няма естествено. Обаче с обещанията други път трябва да внимавате, защото сега никой няма да ви се върже, че говорите за преразпределение отдолу под шумното заглавие полицай във всяко населено място. Ама това има така е написано в програмата. Добре, ем никой не чете програмите, нали преди малко казваш. Така е, така е. Ние както катаджиите, като ги видим, не различаваме сега катаджия или някакъв друг полицай, така и не четем отдолу, четеме само отгоре. За това са политиците и да обясняват. Оптимизацията, отменена обществена поръчка за оптимизацията в МВР. За какво става въпрос? Днес излезе тази информация. Защо е отпаднала необходимостта толкова бързо, след като сте обявили и сте работили по тази програма? Така, това е едно от нещата, което много се надях, че ще стане. Е, ще ви кажа две истини. Вие се тръгнахте и не стане. Сега ще ви кажа. Така се разбрахме с синдикатите. Първият проблем с тях беше. И аз им казах и тук съгласихме. Първият проблем беше за заплатите или аз им казвах, намерете ми аргументи, защо да го правя. Те още приказват за тези аргументи. Намерих ги аз накрая, тези аргументи, те се съгласиха. Но едно от нещата, може би единственото в началото, защото се скарахме буквално, беше това. Аз им казах, аз не идвам да правя революции, някакви промени. Видял съм го това, бил съм в друга система, тук се прави бавно. Според мен, на парче няма да стане и сами няма да мога да направите. Вие ако сте могли да сте го направили. Преди мен колегите, и Бачварова, и другите, и господин Цветанов, говоря за ГЕРБ, които познавам, те щяха да го направят. Но те са отвътре от системата, повечето вие. Затова ще помоля отвън науката да помогне. Както и Столната банка дадаха един доклад и те трите неща събрани, включително с капацитета. Включително да ги въвлечем, защото без тях няма да стане. Без служителите. Ако те не са съгласни с това, което щяхме да направим с този договор с УНСС, с БАН, събрани в там, който спечели. Аз не знам кой спечели. Направили сме един малък прък, който мина и се остана големия. 1 000 000 и нещо. Това го сложихме, защото някога обявява на такава цена. Така. А мен ми обясниха, че струва не повече от 4-500 хиляди с всичките неща, които ще ни дадат. И какво се и ще променим системата. Защо отмениха обществената поръчка? Защо? Така, ще ви кажа още нещо. Те премиера ми каза да отмена, аз му казах, че няма да отмена.
звънна ми по телефона и ми казва, гледай тук, гледай телевизията. И аз му казвам, господин премьер, оставете ме, знам какво правя. Той ми каза думите, цитирам го, гледам и той сигурно по телевизията. Това за първи път го казвам някой. И той ми каза, добре, ама трябва да мога да го защитиш. И аз му казах, да, разбира се, ще го направя. Знам какво правя и това е много важно да стане. Защото тая система има нужда от такава оптимизация. Не искам да плаша никого съкръщение, аз говоря за оптимизация. Аз не знам точно какви ще са параметрите, досещаме се. От първия проект, който приключи за 30 000 или колко беше там, пак с науката, те ни казаха някои неща, но трябва да се влезе в детайли. Е, затова трябваше повече време и синдикатите бяха съгласни. Сега разбирам, че са го спрели. Може би не е приоритет на новото ръководство. Може да се реши, че нещо друго. Новото ръководство? Това си е вашето ръководство. Е, хора, новото хора... с нов министър има сега. Сега вие управлявахте с тези. Да. Заедно бяхме. Той ги слушал тези неща от мене. По-скоро, не съм Младен Маринов, както каза, че ще слуша Бойко Борисов, нали така каза, че ще се подчинява все пак на политическата сила, която го е издигнал. Очевидно той го е послушал и е решил да оттегли проекта. Еми явно е решил, че няма да мога защити, така както аз му казах, например, че го защитиш, защото Младен Маринов не идва от там, където аз идвам. Аз бях в отбрана, тая има НАТО, НАТО ни каза някои неща, аз ги знам как стават, видял съм го това, 4 години бяхме там, с много добър екип. Всичко това исках да го преместя тук. Даже имах такъв съветник, който написа много неща, освободи го след като свърши работа, защото беше по такъв договор граждански. Той няма да може да се пребори просто с тази работа, защото първо не е толкова близко до темата, аз исках да го пренеса. Нещо добро в друго място в държавата, в една друга подобна система, макар и малко по-малка, 37 000, не повече от 40 000. Не досвърли ли се много заради това? Точно не, заради не това. Много. Може би хората отначално така реагираха, но после разбирам от съветниците, които се занимаваха с това, госпожа доцент Миронова бях взял една съветничка, имах. Те го приемат, но трябва всичко да бъде обяснено. Всяко ново и тук, ако ви променят интериори, ваше ви е неуютно. Да, но ако разбереш и ги въвлечеш и ги убедиш, че това е добро, те ще се съгласат. Премиера, приемаш ли вашите методи за действие и така привнасянето на военна... Повечето сигурно... Някои неща не е харесва, разбира се. Защото той от системата милее много за тях. Аз съм го казвал на тях. Сега за първи път го казвам в студиото. За всяко нещо буквално трепереше там как да стане. Видях, че изпарите, как увеличихме заплатите, убеди ги. Извадихме аргументи, нямаше аргументи. Ами извиняйте, сега ще го кажа, поглеждайки целия сектор, сигурно 35 души за последните 15 години до 2017 са убити по време на изпълнение на служебните си задължения. Наполовина са от армията, които ходят на война с автомати и се срещат с афганистанци и с иракчани. Няма толкова жертви. Те хора им се дължи нещо тук. И аз им казах, поне да ни плащаме пари като на мисия, но нещо трябва да направим. Ето един много сериозен аргумент. И то истина не може да бъде скрито. И ред други, разбира се, и той каза, добре, но аз искам от вас приходната част. Път е правилно. И ние натиснахме там много здраво, той видя резултати. И да, освен тези 55 милиона, още 100 милиона, знаете, 155, още едни 50, преди това да не ги забравяме, над 200 милиона са вкарани 2017 година в Министерството на вътрешните работи. И аз ги молех накрая, ето, видяхте и заплатите увеличихме, както синдикатите искаха, е, дайте резултати, са хората да разберат полицаи всяко населено място. Пътни транспорти посещане намаляват. Дрога, всичко удреме, виждате, Европа ни хвали. Границите пазиме добре, пожарната се справя прекрасно. Дайте резултати. Хората трябва да разберат, че отсреща срещу тези средства. Аз говоря средства, защото това най-лесно се виждано. Говоря за мотивация. Много други неща направихме, които са свързани пряко с мотивацията на всеки един служител. Вървим към финала разговора, вече наистина всъщност да. Финала. Това, което ми казвате, остана с впечатлението, че всъщност нищо не може да се случи в МВР, ако премиера не е съгласен и не е убеден. Ето така във всяко министерство. Ако премиера не е съгласен, министерството не сме един отбор, той е капитана. Такъв смисъл, да, но всеки един трябва да си защитава тезите. Аз се опитвам така да правя. Това съветвате, предполагам, и Младен Маринов да се защитава. Твърдо, тези. Да си се бори, ако вижда добри идеи отдолу и хората да са съгласни с това. Сам не мога да направи нищо, той го знае много добре. И така. Толкова за МВР. Следващия път ще ни гостувате тук, за да говорим по военни теми. Благодаря много, Валентин Радев, на гости в студиото. След малко ще говорим за поскъпването на парното, което беше неизбежно да се случи, поне така казват експертите, за да се задържи цената на тока. Разговора след минута в студиото.